Ами здравейте отново. Продължаваме с втората част на нашата тема тази вечер. Ще я Чакай, спри, стой. Аз се оправих добре. Разбрах, че си ме мютнала без да искаш. Да, разбрах и това. Излезе ми надпис. Окей. Днес Действаме. Сега се просто, чувам. днес Няма просто значение. ми е ден. Да, добре. Извинявай. Съжалявам на Всичко е наред. всички. Всичко е наред. Всичко е наред. Трябва да има и такива моменти весели в никакъв случай. Добре, продължаваме. Значи за тези от вас, които не са били в първата част на нашия разговор, беше темата за Ра. Ра, какво представлява Ра? Някои етапи от развитието на Ра от 2013 са свързани с Гея до сега. И тук само така в момента се сещам, че трябва да допълня на нещо много съществено, което стана преди 10 дена. Това беше всички учени и всички там метеоролози се реваха много сериозно, защото преди 10 дена се случи едно от, може би, най-сериозните изригвания на плазма на Ра. Такова нещо до сега не беше имало, в интерес на истината. Една част от спътниците излязаха тотално от употреба. Всичките оръжия във високия космос технотронни са повредени. Интересни истина, това беше много съществено нещо. Явно и това си имаше своето значение, но се случи и нещо друго. Това друго, което се случи, ние вече имаме разместване на магнитното поле на Гея. Това направи Ра. С една дума, тези изригвания лекуват. Тази плазма лекува. Ние може да си мрънкаме или може да има мрънкане, що не излезе еди кой си спътник, защо се случи отвар, защо ме боли главата и така нататък. Обаче това е лечение. И с това нещо, наред с това, че първо реално излязаха от строя всичките оръжия технотронни от високия космос, а дали ще ги поправят, кога ще ги поправят, нали? Това божа работа и дали изобщо ще могат да ги поправят. Но изместването на магнитното поле на Гея е документирано от учени и то точно преди 7-8 дена. Всички бяха поразени, видите ли какво се случва, измести се магнитното поле на Гея. Ако трябва, ще се измества. От тук това, което искам да кажа, е, че такова нещо от тук нататък ще се очаква още. Няма да се разминем само с това. Трябва да сте наясно. Всички трябва да са наясно. Няма да е само това. Тази година ще има още такива изригвания. До година също ще има още такива изригвания. Така че всички трябва да бъдем готови да приемаме това. Рани лекува по този начин. Слънчевата плазма лекува. Но, пак казвам, има си съответните на разположение на физическо ниво някой път, но не всички ги усещат. Това зависи от други неща. Сега, има ли все още някакви въпроси на тема Ра или да преминаваме нататък? Явно все още никой не набира смелост, значи минаваме нататък. Защото Чувате ли темата... ме? Чакай, мисля, че Аз Поли съм. иска да се включи. Здравей, Поли. Добре. Привет. Да. Привет. Понеже Михайлка спомена там за канали, преден, заден, как разбираме, примерно, дали нашите канали работят нормално? Аз сега Ами, съм след доста физическо... тежка травма и не съм нали, в особена физическа кондиция, но как разбираме, че каналите са ни окей? Ами въпросът е, няма как да го разберете, ако до сега не сте имали канали отворени. Няма как да се разбере, но... Много отворени канали. Аз, примерно, имам рейки първо ниво, работя с прана хилинг, имам една среща с едно плазмено същество, което ми даде звездата на Давид за пътуване между измеренията. Какво значи отворени канали в този смисъл? То е смисъл, значи да може енергията на Ра спокойно да преминава и нашата божествена енергия навсякъде да циркулира нормално, без задръжки между физическо тяло, всички финни тела, всички центрове и
меридиани. Мгм. Това значи отворени. Това са каналите за провеждане на този тип енергия. Докато иначе за други 4 канала за комуникация с светлината, това са ясно виждане, ясно усещане, ясно разбиране и ясно чуване. Това са също канали, но те са вече за комуникация и отговарят на сетивата на физическото тяло. Примерно, от гледна точка на примерно така човек, то на мене ми е малко така теоретично, разбира се, в главата, но примерно човек иска да си направи връзка с висшия аз. Какво може да направи в тая насока? В смисъл, канал ли трябва да има отворен за Да, това? значи той има канал с висшия аз, има канал с висшия аз и сега зависи този канал, може и да е задръстен с третоизмерни буклуци. Най-често това се случва на практика. Това, което може да направите, Поли, е следното: направо да си се обърнете към висшия аз и да го помолите да ви дава информация такава, каквато ви е необходима за етапа на развитието, без вреда за физическото тяло. Защото той може да ви сипе толкова много информация и такава, че физическото тяло да не може да го понесе. Да прегрее. Да. Добре, благодаря. Практиката познава такива случаи. Прегряване. То не е прегряване, направо физическото тяло да изпушва. Това е със свои думи, може да си го кажете. Моля, нали, Да, добре. такава информация за мое най-висше добро, да отговаря на етапа на моето духовно развитие без вреда за физическото тяло. Канал, също има канал за висшия аз. Да. Още въпроси има ли? Поли, удовлетворена ли сте от отговора? Да. Аз сега не съм в състояние, че случаят ми е доста тежък, но да. За това, за другите канали, дали са повредени, ако не са били отворени, но вие ще го разберете някъде, след като имате и рейки, ще го разберете някъде по трасето. Може да го засечете за провеждане на енергията и свободната циркулация. Между другото, аз ще помоля Радост, като качва някои от формулите, ние имаме такава то не е формула, то е намерение към Вселената, т.е. към първичния създател, точно касаеща това нещо. Има го, дадено още преди 3 години, работи и прави такова лекуване на този вид канали. Радо, знаеш за какво говоря и ти я употребяваш, така много хора я употребяват. Аз винаги започвам деня с намеренията. Аз предлагам всичките намерения да ги качим, защото те си вървят в комплект и ще помогнат за всичко на всички. Точно, и става въпрос и за чакрите, за каналите, за меридианите, за фините енергийни тела, за физическото тяло, за части от физическото тяло също имат значение, така че ще те помоля за това видео да сложиш всичките намерения. Аз даже съм ги нарекла сутрешни намерения, защото аз си започвам деня с тях. Мисля, че те много в това отношение много така добре влияят и много бързо се случват нещата сега. В това отношение можем да добавим и за сладък сън. Поне аз съм забелязала, че без тази формула не мога да заспя и да спя спокойно. Може да е полезно за почване на деня и край на деня. И приключване на деня. Защото наистина това с безсънието имаше запитвания там в предния канал. Какво да правим с безсънието? Безсънието е сериозна история. Но това е друга тема. Ако почнем на тази да говорим сега, няма да се съсредоточим и фокусираме на тези, които са зададени сега, но също ще ви обърнем внимание малко по-нататък. Добре, тогава продължаваме нататък с въпросите за душата. Защото за душата имаше 2 въпроса. Това съм си ги записала тук. Първият въпрос беше: чувства ли се самотна душата, когато ми се обръща внимание? Думата самотна е меко казано. Изключително меко. Значи аз съм се натъквала на случаи, в които душата реве, страда, разкъсва се едва ли не. Има души разкъсани на части, които трябва да се събират в един момент. И тя изключително страда. Кога страда? Когато егото така е затиснало, че тя няма думата за нищо, никой не я слуша.
А идвайки вече самата душа в инкарнация в физическо тяло, тя трябва да си поеме, тя прави плана. Тоест, това преди да влезе в това тяло, тя има така наречения подписан инкарнационен договор, ама съвсем сериозен договор, който абсолютно всичко е описано. Правим едно, случва се по път 1, 2, 3. Правиме две, случва се по път 1, 2, 3, 4. Казвам ги съвсем примерни нещата, защото за всеки е различен инкарнационния договор. И до 7 годишна възраст детето си чете от книгата на живота. Много е важен въпроса за това какво се случва на първата година с децата. Изключително важен, защото до първата година те сравнително са с много по-близо тези души до първичния създател. Обаче точно на първата година става едно, аз би го нарекла, излъгване от тъмнината. И това, ако родителите са ниски вибрации, детето директно се повлича надолу към ниските вибрации след 7-те годишна възраст. Директно. Имам поне 6 деца, които наблюдавам вече 15 години. Те са на различна възраст. Мога да кажа, че дойдоха с много чисти, много високи вибрации, дойдоха кристални. Едното на 15 години е сега. Ужас, кристала няма го вече, никакъв кристал. Разбита тотално. Повлече го ниската вибрация. Другото горе-долу се да държи. Други две сравнително, да, има някаква надежда. Едното, там много интересно противоборство става между светлина и тъмнина, но там един от родителите го спаси на първата година и сега е противоборство, кой да го завлече. И понеже ходи то при единия, то при другия родител, когато ходи при единия, тъмнината го затиска. Когато се отиде при другия, започва лечението. Става там също много интересни, как да кажа, опитности и аз придобивам, защото гледам всичките тия процеси и се опитвам да ги обяснявам. Но да се върнем още малко към душата. Аз даже в книгата си го бях написала, а реално моя път започна по много интересен начин. Това беше преди 20 на години. Път говорим за духовен път на развитие, сериозен, не другия. Какво става? В една вечер аз заспивам. Това ще го разкажа, защото наистина е много така съществено. Заспивам. Обаче преди това 2-3 дена си казва, сега тая година развивам си и никой няма ме спре. Видите какво става след две нощи. След 2 нощи изведнъж ме качва в ниски астрал. И аз наблюдавам милиардите стенещи, страдащи души. Вие нямате ни идея какво значи. Аз откачих. За няколко секунди рева на страдащите души от ниския астрал беше такъв, че аз се събудих цялата треперейки. Пих малко вода, викам, сега така, как ще спетаем, защото чудо беше. Добре, че аз съм го казвала и няколко пъти това. Добре, че там извисените учители нямат емоционални тела, иначе това не се издържа. Вярвайте ми, от страдащи души в ниския астрал на Гея. Какво говорим? Ниския астрал са тези, които имат много сериозни карми да отработят. Там прибивават, след това влизат в инкарнация, започват да се отработват карми, те не могат там да отработват карми. Ниския астрал се намират и самоубийците. Те са там в специални сфери. Защото душата там е повредена. Но това ще го кажа малко по-късно. След това какво се случва с мен? Защото в тази нощ се случи още нещо, което пък съвсем ме хвърли. И аз не знаех вече. 1 месец след това аз не можех да дойда на себе си. Но успях да се успокоя, заспивам. Следващия момент започвам да върви по белия тунел. Душата ми започва да върви по белия тунел света. Тя излязла от тялото вече отдавна. И върви по белия тунел, върви, стигна там, докъдето се стига. През нещото много интересно как да го опиша, като правоъгълник, но с заоблени върхове, не такива лески. Аз се напъхах вътре. Такава ярка, бяла, заслепяваща светлина, че аз нищо не виждах, освен бялата светлина. Обаче чувах един глас. Ми каза, аз тогава се го викам, Свети Петър ли беше, не беше, Свети, какво правиш тук? Не ти е дошло време, разкарай се от тук, какво правиш тук изобщо? И аз тогава се шегувам със себе си, включих на втора космическа душата обратно през канала и скачайки в леглото, аз я вдишах през носа.
Имате ли представа как съм се чувствала в този момент? Сигурно бях качила пулс 200, търпелик и към добре, сега какво се случи? Какви ги завърших тая нощ? Какво направих изобщо? След това един месец така ходих много особено. Но на практика какво ми показаха? На практика ми показаха множеството страдащи души, ужасия. Не е смутена душа. Страданията на тия души са страдания. Защо? Защото те не са си изпълнили мисията или са направили много тежка карма. Това са вариантите за ниския астрал. Среден, висок астрал, съвсем друг случай. Там са друг тип души. В един момент влизат в инкарнации и започват отработванията на всичките тези карми и на пътя, който душата е отредила. Сега тук аз няколко пъти, и това съм го казвала в редица предавания, но пак искам да го повторя. Има някои души, една позната ги наричат за много амбициозни, примерно в една инкарнация са решили да свършат много неща. Да, ама за да се отработят суматите карми, които сме си натворили в предишните инкарнации, обикновено това е свързано с много страдания. Обаче, сега тук следва другото обаче. Другото обаче е, че някои от тия страдания са такива, че душата не може да си изпълни мисията. Опа, и какво правим тогава? Пак ще страда и влизаме в един затворен кръг. И тук от мои опитности трябва да ви кажа, че мен до сега поне 3 пъти са ми дали възможност да горя част от инкарнационния си договор, т.е. да премахна част от такива страдания, които ми пречат да си изпълня мисията. Ма директно 3 пъти в продължение на тия 20 на години, 3 пъти съм правила такова нещо. И то не, че аз съм го искала, разрешили са ми го да го направя, защото иначе няма да си изпълня мисията. Това е също някакъв вариант, който е възможен, но по принцип кармата се отработва чрез страдания. Независимо какъв е типа страдания, зависи какъв тип карма е и така нататък. Няма да влизаме във въпроса повече за кармата, защото многократно сме го коментирали. Ако започнем да влезем на тая тема, има да говорим часове наред, няма да стигне до никъде времето. Но пак искам да се фокусираме върху душата, върху това основното, за което говорим. Значи една значителна част от душите в инкарнация, в тази инкарнация на Гея, знаете ли какво се оказва? И те са повредени. Някой, ако беше ми казал такова нещо, че може да има повредена душа, щях да му се изсмея. И това се оказа на практика. Защо? Защото при множеството ни допир с тъмнината, една значителна част от душите на Гея придобиват небожествени качества и намерения. Затова също има начин за оправяне. На всички го съветвам, ако знаят или не знаят. Радост, мисля, че знаеш и ти тая формула. Мисля, че е добре, ако някой има желание да работи по този начин, защото се оказа, че има доста такива повредени души. Даже същностите не го и разбират, защото за тях това е нормално. Така че и душата може да се повреди. Значи ние не бива да идеализираме нея. Специално тук на Гея, това е невероятно училище. Случват се такива неща, които излизат извън на даже дебелите книги по езотерика. Тотално излизат извън тях и се случват съвсем нови неща. Например, това, което искам пак да кажа, пак във връзка с душата, и това коментираме поне от 5-6 години, това е наречения тип дуален близнак. Къде друга да го има това? Къде го има в езотериката дуален близнак? Ма поне от 10 на години на Гея го има. Това е всъщност подобна на тази, която го открила, само че едното е светлина, а другото е тъмнина. Иначе са абсолютно еднакви качества. Това е така наречен дуален близнак. И обикновенно този, който е светлина, си има задача след като го открие, да успее да го издигне, да работи и за него, за да може близнака тъмнина да се приближи до светлината. Това обикновено влиза и в инкарнационния договор. Вариантите, които съм срещала тук, това са или много близки роднини, или близки приятели, или много така добри познати, и значи, опа, си открива дуалния близнак. И започва да работи. Съпруга, майка Да, и син, дете. племенница, най-различни варианти има. Тук на много съм се натъквали такива, но това е точно душите дуален близнак. И сега другото, което може би малко и да пошокира някой, но това е по-скоро. По-скоро да речем от
10 години него го има, но като понятие, даже все още няма наименование, може би ще го дадат по-нататък. Това е души, които имат един и същ висш аз. Какво става тук сега? Айде да видим. Аз, понеже имаме тая опитност, имам си още една душа, която си имам един и същ висш аз, която беше, не знам си къде, в коя част на... Не, даже не беше нашата галактика. Няма значение, обаче беше интересното, че каквото се случваше на нея, и аз го усещах, виждах и разбирах и трябваше ща да работя за него. Нямаше начин, то не може. То всичко идва върху тебе. Какво правим тогава? Обаче съм изключително благодарна на Създателя, че преди известен брой години успя, т.е. какво се случи и така нататък, прати тая душа тук до мене, на гея, така че вече да ми, как да кажа, по-близко, да не се търсим из разни звездни системи и да работим по звездни системи, а тук на гея да си работим и каквото има да се откоригира, да се откоригира. Така че в това отношение съм голям щастливец. Така, работим си с тази душа. Имаме си един и същ висш аз. Много сериозна връзка имаме. Даже се оказа, че с тази душа, поради тая причина сме родени на най-съща дата. Така че разбирате за какво става въпрос. Но тази душа, идвайки в тази си инкарнация, на практика, реално вече все още е малко дете, но това нищо не пречи. Същото малко дете може някой път ми задава такива въпроси, че направо да се чуя как да му отговарям. Аз му отговарям светлинно. И много така се разбираме с това дете и се усещаме кой какво прави и кой къде е. Може да сме на хиляди километри. Ние се усещаме и разбираме. Защо? Защото имаме един и същ висш аз. Ето това е по отношение на душата. И тук бе зададен един подвъпрос. А подвъпросът беше на какъв език говори душата. Аз бих го нарекла, за мен ми звучи малко третоизмерно на какъв език, по-скоро на отговора на въпроса на езика на любовта. Той е светлинен език. Тоест по-крупно може да го кажем, ако не отгоре е светлината, на езика на любовта. И сега, тук вече нещата стоят така. Ако е приета безусловната любов в сърдечна чакра, значи душата ще говори на езика на безусловната любов. Обаче безусловната любов не се приема от раз в сърдечна чакра. Защото ако се приема от раз, физическото тяло няма да издържи изобщо до никъде. Няма да издържи. Тя се приема поетапно, в зависимост от етапа на развитие на душата. Така че тя говори на душата на любовта. Дали на какъв етап е безусловната любов в сърдечна чакра, на такъв език говори душата. Важното е да има кой да я слуша. А как се слуша душата? Първото нещо, което възникне при вас за информация, за каквото иде, това е, което душата е казала. След това вече влиза евото и започва. Ами сега това, ако е така, разбира, ще се случи еди какво си. Ама сега да разбирате, ако имаме такъв вариант, ще се случи еди какво си. Когато влиза мисълта. Тук ще го разгледам и от гледна точка на двете полукълба на главния мозък. Лявото и дясното полукълбо. Съзнанието, всички знаете, ляво полукълбо, подсъзнанието е дясно полукълбо. И те фактически управляват различни части на тялото. Подсъзнанието управлява лявата част на тялото, съзнанието управлява дясната част на тялото. Така че душата първо се свързва с подсъзнанието. Дава сигнали на езика на любовта на подсъзнанието. Тук е много важно връзката, която съществува и въпросът дали я има, но човек трябва доста да поработи, за да я има в един момент. Това е връзка между съзнание и подсъзнание. Няма ли такава връзка, чуването на душата става много тежко. Може изобщо да не я чуете. Следващата връзка, това е подсъзнание душа. И там трябва да има връзка, там също има канал. Така че тя се свързва с езика на любовта, на безусловната любов, в зависимост от етапа на духовно развитие. Въпросът е съзнанието дали ще я чуе, т.е. егото доколко е дисциплинирано.
А егото се дисциплинира по много различни начини, но има най-драстичен начин на дисциплиниране на егото. Тоест, когато да работи в светлината на духа и в любовта на душата, тогава става, знаете ли как, да пребивава една такава душа в царството Плутоново, с отворени канали за комуникация, да види за какво иде реч. Тогава изобщо там не може да работи, то там няма работа, но нищо може да прави Плутоновото царство. Неговата основна задача е третоизмерна на егото. Плутоновото царство единствено се работи под съзнание и с безусловна любов. Там няма. И тогава да видите егото какво значи. Дисциплинира се, слуша душата, започва да я разбира и както аз ще каза, yes, sir, айде, какво каже душата, това е. Проявява се след това от време на време, обаче веднага може да се разбере, душата веднага да го дисциплинира, да кажеш, какво правиш сега? И тук да си отиваш на мястото, всички, ние сме един троичен модел, работиме в една посока. Няма какво толкова да казваш, няма какво толкова да правиш, но тук има също един такъв момент. Една от отговорностите на егото в трето измерение все пак да пази физическото тяло, да реагира за опазване на физическото тяло. И сега тук има един момент, който също е много съществен, когато егото се дисциплинира до толкова, че работи в едно с останалата част от троичния модел. Знаете ли какво се случва на практика? На практика егото пуска и тази част от контрола за опазването в трето измерение. Ами аз ще дам един такъв пример със себе си, защото на мен ми се случиха 2-3 такива неща, които неговото его нямаше какво да направи. Нищо, че беше третоизмерно, защото толкова се е дисциплинирало, човече остави на другите да действат. Преди 2-3 години какво се случва с мен? Аз съм сама вкъщи, обядвам и някакви сърни ядах, постни сърни. Последната хапка, някаква част, застана точно тук на гърлото на дихателната тръба. И аз не мога да дишам. А ни напред, ни назад, едно такова дълго парче. Аз само застанах, спрях дишането. Аз се усещам, че спрях. И само си помислях, Господи, сега до тук ли бяхме? И знаете ли какво се случи в следващата секунда? В следващата секунда бях обляна от ослепителна бяла светлина. След няколко секунди това, което беше в трахеята, го стопиха. И след 4 секунди вече аз дишах. Аз нищо не съм правил. Егото замря и изчака да види светлината какво ще направи. А те ми стопиха това, което е в гърлото и аз това продишах. Точно за 4 секунди. Обаче мисълта беше, айде сега до тук ли бяхме, няма да спрем да дишаме повече, няма да си изпълним мисията ли, да видите какво се задейства всичко това. Ето как егото пуска контрол и оставаме живота на физическото тяло, който е храм на душата, всички това го знаеме, в ръцете на Създателя. И ето какво се случва. Ето един такъв пример. Мисля, че на всеки му са се случвали някакви такива неща. Тогава егото просто не си изпълнявало. Радост, кажи. Само да кажа, че след 10 минути пак ще ни изхвърли. Видях и на моя екран излиза. Чудесно. Ако някой все пак има някакви въпроси, давайте. Защото това с душата е много голяма, много интересна тема. Тук сега няма да говорим за душите, нали, близнаците, там другите неща. Това е толкова говорено, че аз затова наблегнах по-скоро на това, на какъв език говори душата и на това какво чувстват някои души. Това с кармата е също много тема, която от години се пише какво ли не за нея. Ние също сме коментирали различните видове карми, а то се оказа, че и за сега поне някакъв нов тип карма няма, но на тая година, тъй като всички обявиха за година на кармата, какво ли не се отработва. И най-вече се отработва с една част от звездните записи, от създателите на звездно потомство и тези отработени са изключително тежки, ама няма как и те трябва да се отработват. Слушам въпроси. Който има въпрос, само да си включва микрофона, тъй като всички сме мютнатни, за да може Михелка да излиза отпред като говорител. Така че ако някой има въпроси.
Аз имам няколко, съм си записала, но изчаквам да видим дали Добре, някой друг... давай. Междувременно може някой да Междувременно също да някой друг да се включи. Добре. Премахване на чати на инкарнационния договор. Можеш ли да ни дадеш формулка молитвичка, за да може хора, които няма имат такава. трудности? Още сега ще ти кажа, няма такава. Това могат само да ти го позволят твоите учители. Тоест, със собствени думи се молиш да ти помогнат. Да, да. Ако ти своята сърдечна чакра се усети, че еди какво си страдани, вече ще ти пречи да си изпълниш мисията. Няма да я дадат. При мен даже това, което стана, никога не съм се молила за нищо, просто те решиха явно, че няма да се изпълни по този начин на мисията. Няма форма. Вредени души. Каза ми, тя Радост ги знае. Аз искам да разбера за кои точно си мислиш. Повредени души, формулки. Той има една единствена. Поне аз не знам друга. Не са ми казвали друга. Тя е една единствена. Моля Господ Исус Христос да премахне всички небожествени качества и намерения на моята душа. Благодаря. А вече за тези души самоубийци, защото това е също, самоубийството е също много сериозен грях. Това е също повредена душа, също повредена. Те се намират в определени сфери за самоубийци. И там са лекувани. Това обаче създава, как да го кажа, шум в системата на развитие, на духовното развитие. Там също Исус Христос може да изведе тази душа от тия сфери, за да може да тръгне по пътя на духовно развитие. Не, че там го няма, но там е директно концентрирано и не влиза информация от другия поток, която идва от първичния създател. Там са специални сфери. Наистина си представлява една сфера. Аз съм срещала такива души, които са правили това. Много интересен е въпроса, когато се започна да се отработва родов запис на самоубиец. Не примерно самата душа, а когато се касае за родов запис на самоубиец. Защото много от душите отработват родови записи, значи родовите меркаба полета са изключително замърсени. И тук в последните години попадах 3, 4 или 5 случая, точно на такива случаи, в който се отработва родов запис на самоубиец. Човека, който е в инкарнация, го отработва, защото този запис пречи. Той пречи на развитието на същата същност. Там има по-специализирана формула. Подобна е, в момента на изуст няма как да ти я кажа, просто ще я намеря и ще ти я пратя. Ти каза, че имаш още въпроси. Формулка съзнание, подсъзнание, някой попита и ти също го... Няма такава. Няма само, че не може всичко да се работи на формули. Няма такава. Връзка между съзнание и подсъзнание се постига с духовна работа, с премахване на това, което тежи като кармични обременености, с премахване на родова карма, също се става с премахване на тия последните видове карми, дето ги коментирахме. Това е същностна карма и капсулирана карма. Защото същностната е тази, която се е залепила директно за душата и която я поврежда. Значи повредени души може да бъдат и на базата на залепена същностна карма, която ти се явява като част от същността, но това се явява карма. Капсулираната също е много тежка за премахване, защото това пък е нещото, което тебе те е страх да си изправиш срещу него. Там формата на страх представлява едни капсули в подсъзнанието, които представляват една тъмнина под формата на капсули, тебе те е страх да се изправи срещу него. И има формула за нея, знаеш я, предполагам. Тя има и на космически портал, сме я давали в едно от последните предавания. Пак казвам, не се чисти лесно. Имаше същности, които когато започнаха да я чистят, ми легнаха на легло. Не се чистиха и лесно. Родовата карма е същата история. Има някои много тежки записи.
А пък звездната да не говорим. Там пък някои записи може така да те налегне, че да се случат 1 милион неща, които да окажат влияние на физическо ниво. Даже така наречените в кавички болести се случват тогава. И чак човек, който вече е достатъчно се извисил, работи и така нататък, да разбере, видиш ли, че в този момент отработва еди къв си звезден запис, който изобщо не е, практически той не е негов, но когато се достигне до определено ниво на общо човешката несъзнанина, всички такива същности започват да отработят или общо човешка карма, или звездна карма от създаването на звездно потомство. Някой друг? Явно за сега няма. Радост, колко секунди ни остават, защото при мен продължава да си седат 10 минути и не искат да мърдат. За работа този път реших да го оставя да видим докато ни изхвърли. Така че ще видим. Не, не ти ли дава секунди, Не. защото при мен стоят само 10 минути и не иска да дава никакви секунди. Обикновено отброява Не, тогава. дава ми 1 минута и 40 секунди. Ето, да. При мен и това не иска да даде. При мен си стоят 10 минути и точка по въпроса. Някой се ние включи с въпрос. Да, ако не може да отговорим за тая минута, ще в следващия линк ще отговорим. Как да разберем дали душата ми е увредена? Има ли някакъв начин? Аз не можах да чуя. Може ли по-силно нещо звука да увеличите, защото не чух? Как да разберем дали душата е увредена? Аз чух. Да, това е. Как да Ами, разберем дали душата ако ми е не увредена? притежавате някакви качества от отворени канали за комуникации, няма как да разберете. Директно ви го казвам, няма как да Данчо, разберете. пази се, че Йони нещо не знам какво ще прави. Физически няма как да разберете, пак да продължа. Това не разбрах преди малко какво беше, но доколкото разбрах, не беше въпрос. А за тези, които не могат да разберат и няма как да разберат, ако искат да работят в тая насока, просто могат да ползват тази формула, която казахме преди малко. Няма как да се разбере, тъй